този урок ще разгледаме най-важните изречения в хотела. Ако ви се наложи да пътувате към Турция, съм подбрала такива изречения, че да може да се оправите в хотела или на турски хоталде. Хоталде. В хотела. Да започнем с въпросите, които съм подготвила. Те са направо въпроси. Например, имате ли свободна стая, имате ли резервация, как звучи това на турски, ще видим. Бош. Бош. Оданъс. Ода означава стая. Бош означава празно. Бош оданъс. Вар м. Варма има ли? Бош оданъс варма. Имате ли свободна